Здравейте хора, аз съм Лагаров, любимия ви Old School Retro Gamer и отново сме в Need for Speed Underground 2. А както видях по коментарите, просто доста хора от вас искат поредица на тази игра. Доста хора са като мене просто израснали с тази игра и просто им напомня някакви супер готини спомени от детството, така че видях, че ви се гледа и доста хора също така не искат поредица на тази игра, но за това, както ви казах в един клип на Far Cry 4 хора, ще направя трета поредица и за целта като цяло мисля да просто да качвам през няколко дена на тази игра и клиповете да са по-дълги към 45 минути, може би час, може би не, зависи, не знам често казано колко ще бъде дълъг този клип, но като цяло да, поредица ще има, така че нека да започваме. И тук има някакво състезание, аз като цяло не знам, смисъл, ние за да правим прогрес в тази игра трябва да минаваме състезанията на мапа, които са намек тези кръгчета с празното пространство по средата. И тук имаме, мисля, че дрифт, светло-зеленото майче е дрифт. Да, дрифт е, и като цяло съм мега слаб на дрифтове хора, така че нека да го пробвам, това със сигурност ще си скъсам нервите докато го мина, но това да се прави, трябва да се науча да дрифта малко. Чакайте, как беше, буквално току-що я пускам, не съм играл от седмица, както знаете, последното видео на тази игра беше преди една седмица и трябва малко да се припомна. Уоу, този мап е някакъв такъв с наклони. Добре, ще съм толкова слабо в дрифт, или колата ми е слаба, или аз съм слабо в дрифтовете. Да, просто перфектно. Дори не съм в класацията, а не, чакайте, трети съм. Добре, ако мога да го хвана е така настрани, не стана. Добре. Не, не се удари, не се удари. Добре. Не, просто няма как да го мина това. Трябва да видя някакъв туториал за дрифтове. Може в този епизод няма да минавам дрифтове. А може би ще ми се наложи да минавам дрифтове, защото сигурно ще мина всички други състезания, които са в околността и клипа ще прегледам кратък. Така, на трето място съм. Всъщност, знаете ли, че имам шанс? Ако направя някакви мега дрифтовете. Трябва да побързам обаче вече. Не! Добре. Това са мега гадните дрифтове буквално. Ще буквално така просто се завъртам. Просто се въртам без никаква причина. Колко съм? 16 000! Окей! Ако направя още 3000, май ще успея. Така. Знаете ли, че мога да го направим това? Може да го направим. А, не. What the fuck? Времето ми свърши. То има време. Има време, хора. Само 2000 не стигна. Добре, ами... фейлнахме. Какво да се прави? Знаете ли какво? Ще минавам другите състезания, пък ще оставя дрифтовете за накрая. Трябва да пускам гъста, като се завъртам. Аз буквално е така, не си отделям пръстите от гъста и това. И като ги пускам, един вид, доста повече се завърта и доста повече точки, смисъл. Да, буквално, т.е. не да пускам гъста ми, да пускам самия вулан да не завива. Буквално такова ми, или пък не точно. Окей, всъщност, знаете ли какво, това е по-зле от първия път. Буквално е почти по-зле от първия път. Няма значение. Уоу, повече доста. Всъщност, да, май му схващам. Знаете ли, че май успях? Или успях, или супер ма... Вау, окей. Окей, хора, добре. Като цяло почнем да... вече може да си изберем някакъв спонсор. Добре. Чакайте, ние ли си ги избираме тия? Аха, Street Glow. Често казвам, няма дори да ги четнеш и прочитам. Я да видим, Build a Car That's Future, така... Няма какво толкова да ги гледам тези неща, просто ей така ще... Окей, тия три искат три дрифт състезания, така че ще вземем тия, защото искат три сърка, демек три субиколки. Окей, записваме се при тия пичове и нека да продължаваме. Да, сейваме. Сейваме, защото по някакъв път просто крашва играта. Така. Now that you're under contract to the sponsor, you've got to complete some specific events to complete your deal. You see the X icon? Значи, като ме спонсорираха тия, трябва да отида, за да, нали, защото имам договор с тях и трябва да мина състезанията, които те ми казват да мина. Демек,
Тия състезания са на тия хикчета, това са буквално като някакви мисийки, така че нека да ги минеме. Ето го едното хикче тука. Окей, сега ще минаме състезанието със спонсорите. Така. Добре, ето го и първото състезание. Дали са по-трудни, ми е интересно. Вау, вече има доста състезания по маповете. Окей. Аксепваме. Жалко, че не е спринт. Повече обичам спринт, да ме като едно място до друго. Вместо обиколки, но и обиколки също е окей. Абе хора, аз съвсем забравих, че имаме турбо, бе. Аз съвсем забравих, че му инсталирахме турбо на това нещо. Добре. Чекам да го пазя за по-спешни случаи. Ей, буквално като погледнах мапа с този двоен завой, на това място си спомних, буквално си го спомних това, като бях малък, помна точно и това място от играта. Помня го това място и буквално едно място в центъра на града, където е доста осветено в червено. Мале, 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 кога съм играл тази игра? Бил съм сигурно на 10 години. Майче, турбото ме спаси. За сега обаче, за сега няма много да говоря, защото... защото може да запия в някоя кола или някой да ми изкочи или да не взема някой завой като ей то от тука. Трябва да... вау! Окей. Рязък завой. Тук рязко ще трябва така от тук да понамала, защото ще има тежка забивайция. О, тук още по-рязък, бе. Уу! Не, лявата, да. Не, не, побеше за малко. Окей, тук малко мога да се изсилиме с това. Тия намалиха доста на завоя и те. Има две обиколки, още не са минали първата. Е, не. Викам си, няма да намалям. Буквално много вратарско. Спомням си, преди бях много зле на игрица състезания, защото винаги никога не намалях на завоите. Просто винаги карам и просто завивам. Няма такова нещо като спирачка за мен. Обаче вече знам. Така. Да, говоря едно и правя друго. Ева Лагаров. Абе, то нитрото не се ли зареждаше? Ай, трябваше да завия оттам обаче. Малко по-пряко беше. Нищо. Трябва да се мучтаме от тази страна. Ай, първата обиколка минахме. Така цяло планирам това видео да е около 45 минути или докато просто нямам вече място на хард диска. Определено трябва да си купа нов хард диск, защото почти всяко видео просто по някое време е така ми свършва пространството и просто, нали, минимайзвам играта, спирам снимането и търса кой филм да изтрия. Буквално, защото тегла супер много филми и половината просто ги тегла, не ги гледам и ги трия. Мисля, това са просто Лагаров тинг, все така. Тегла филми и не намирам време да ги гледам. Или просто ме домързява да ги гледам. Не пийте чай докато карате, защото видяхте ли как се блъснах, но всъщност пийте чай докато карате, просто внимавайте. Пийте чай винаги. В момента пия ройбос чай. Това е някакъв такъв червеникъв, понеже много обичам чайове. Ройбос е африкански, буквално ройбос е от африкански храст. Мисля, че ройбос се превежда червен храст, не съм много сигурен. Расте майче само в Африка. Поне чайовете, които имам, пишеш, нали, че от Африка, но... Да, току-що видеото прекъсна за малко. Да, няма значение за какво говорих, за ройбос чая, да. Също се забравих докъде бях стигнал. Мисля, че говорих, че не е скъп, ако се чулите, ако не сте чували за този чай. Но е доста готин някакъв африкански храст, такъв червеникъв. Просто ройбос с една чайна лъжица мед. Просто е прекрасен чай, смисъл. Доста полезен.
Не знам хора, аз буквално почнах преди една година. Преди две години, е така, просто бях болен. Ако се забия пак в този завой просто. Бях болен. И просто е така, нали, баба ми беше в нас някаква така ме караше, ара направи си един чай, като си болен се пие чай. И аз буквално си направих един зелен чай. И от тогава се зарибих е така и от почти, нали, две години сигурно не мога справя да пия чайове, пия чай всеки ден. Няма лято, няма зима. Постоянно, по няколко пъти на ден понякога. Та да, обичам да говоря такива неща, които нямат никакъв смисъл, но сигурно е забавно, тъй като трябва да коментирам нещо все пак. И финиширахме първото спонсорирано състезание, нека да отиваме към второто. О, това ми харесва! Браво! Дай му, забърти го! Може да не крашвай. Няма да крашне, добре. Окей, второто състезание е чак тука. Ей, вижте къде сме, пред някакво хотелче. Чилваме си на тревичката. Това е готино. Ей, кинти! $50. Не знам ли са долари. А пък тези какво са... А това мисля, че са някакви такива... Някакви типове. Мек съвети. Не знам дали е това или... А, да. Май... Всъщност... Не. Всичко нямам никакви идея какво е това. Няма значение. И без да ги читаме пак ще разучиме. Така. Евалата между другото, че ми казахте какво значи тия неща. Значи синьото е гаража ми, светло-синьото е магазин за коли. Имаше коментари, тъй като търсих откъде се върне цвета на колата. И доколкото разбрах, нали, за къстъмизейшън на външния вид на колата е червен магазин, но още не сме отключили. Може би ще трябва минем още състезания, така че... Като отключиме червен магазин просто, на това ще му набиеме, може би един червен цвят. Или червен цвят, или някакво небесно синьо по-скоро. Я да видим сега това. Добре, това е по-кратко. По-кратко е това, онова беше 4000 мили. Това е... А, между другото, като казах мили, трябва да сме едно от мили на километри. И това видях, че искате да го направя. Всъщност то не че само вие и аз също искам, защото все пак... България не сме с мили, сме с километри, е малко тъпичко. Така че го направим още сега, знаете ли? Още сега ще потърса. Мисля, че от геймплей... А, ето го, мили, километри. Перфектно. Окей, хора, вече сме в километри, може да се наслаждавате на километрите. Не ми се бутай отзад, бе, братле. Пока ти имаш тунигова на кола, пока ти имаш тунигова на кола, братле. Аз съм по-скилнат драйвер от тебе. Его е, то с стоковата королка, бата ме скъса. Корова ли беше това? Много естетик. Не разбирам от коли много, между другото смисъл. Надявам се тази игра да ме научи малко за коли, защото... Окей, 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 изгубих малко управление на всичко. Окей. А, за това е между това цветно място, за което ви говорих, че си го спомням преди малко. Тоест не е точно червено, някакво розово-червеникаво. О, толкова катастрофа направи с таксито. И чакайте ме изпревари, обаче... Little did he know, имам нитро. Имам нитро, бъртле. И в първия удобен момент просто ще издухаме така. Обаче няма да е тук, ще има завой, няма да има смисъл много. Не. Внимателно. Уу. Печалата се заби. Окей, той се заби много тежко в бушчето. Това не беше много добре. Малко предина. Така тактично.
малко нитро за малко преди най- някакво след една секунда просто го изхъбявам цялото. Това не го очаквах изобщо. Буквално се загледах някакво нагоре и бам! Фръбчето. В 24-та година да цъкате мултиплеер, на това сигурно било мега забавно. Спомням си, бъртовчет ми цъкаше, като бях малък, е така буквално. През някаква програмка цъкаха мултиплеер. Аз погледнах в Википедията, 2010-та са закрили официалните сървъри и сега може да се цъка само, нали, чрез някакви такива програми. Мисля, че имаш една гарена, май се казваше. Нямам идея. Да, мултиплеера сигурно е бил мега забавен. Още е, с приятели. Ако имате такива, аз нямам. Мога ли да мина от тук? Уоу! Мислиш, че не мога в последния момент, а така и тръгна да се връщам. Ей, знаете ли, че можем? Е, от тука, майче. Ай... Това е доста пряко, между другото. Ширахме и това състезание. Сега е доста лесно. Имах малко притеснение да не станат много тегави накрая, да не мога да ги минаваме така. Да, първи сме, добре. И нека да минаме и последното състезание и да приключим с този договор, да видим за някакъв друг. Така. Добре, ще да караме натам. Всъщност... Има някакъв спринт, обаче искам да мина първо тези с хикса, оставя ми само още едно, както виждате. Добре, трябва да се кача нагоре по моста. Аз минавам отдолу. Уу! Това беше мега глупаво. Ето тук е пътя за моста. Best buy. Best Buy. Това буквално е магазин в щатите, мисля, че за всякакви неща, нещо като тия Холмак, тия за мебели, всякакви такива неща. Буквално това е мега огромната реклама на магазина. В смисъл... Просто... EA Games е така взели супер много пари според мен за тази реклама. Има и някакви други такива неща, които са рекламирани. Буквално ако видя билбордове. Ще ви ги покажа. То ще ги видим. Сега идваме в другото градче, майче, в другото кварталче. Не знам дали съм минал до сега до тук. Тук вече не е заключено, това по-натам ще го отключим. Бях трениран за дрифт, е, тук не се върти колата така. Тук изобщо колата не мога да се върти както на дрифт състезанието, смисъл. Тук някакво Power slide, направих някакво слайдче, обаче... Не е достатъчно. Затова не дрифтите по пътчета, хора. Нека да вземем това нещо, което така не разбрах какво е. Тоест разбрах, тук някъде съобщение ми праща, обаче не ги виждам. А не мисля, че е това ми... Не, минимап, ние го гледахме. Нямам идея, няма значение. Някакви типове. Взимам $50. Окей, аре. Окей, това е още по-късно. Буквално това е двойно по-късно предишното, така че ще го минам още по-бързо. Освен ако не са 3 обиколки. О, 2 обиколки са окей.
То буквално целия мап майче се вижда на мапа. Почти целия мап, е така. Ама ще има някакви доста рязки събой. Какво ми пускате турбото от сега, бе? Турбо, нитро, между от хора, как казах ви, че не разбирам много от коли. Често казано, има разлика между турбо и нитро, нали? Смисъл, има разлика или няма? Нямам си не идея. Майче това е турбо, което аз имам. Нитрото майче е по-силното, не съм е така сигурен, често казано. Просто на всичко казвам нитро, е така, което изведнъж изстрелва колата. Нитро! Но мисля, че турбото беше малко по-слабото. Нямам идея. Да, тоя мап е малко по-тегъв тука. Не! Как си скъбих нитрото на завоя така гадно? Я не троши знаците, бе. Мисля, видях Бургер Кинг. Мисля, че още една такава голяма реклама. Видя ми се или Бургер Кинг, или Бургер Шот. В смисъл няма Бургер Шот, буквално Бургер Шот е в... Бургер Шот е в GTI-ките. В Сан Андреас, в четворката. Буквално е като Cooking Bell, магазинчето за бургери. Сега ще го видим, като тире пак там. Power Slide! Аре, Power Slide! Воу, воу, воу! Добре, това беше буквално по-мощен и взех по-малко точки. Абе, братле, стига! Майко, това го взех много добре. Това беше просто много сос, е така. Сос, сос, сос. Много соси. Грамотевици, бурята идва! Крийте се! Ааа, къде са ми четарите? Сингулър, това майче беше някакво нещо като примерно MTL и не, някакво такова смисъл за телефони в щатите, не съм сигурен, ама... А, ето го, Бургер Кинг ли? Да, Бургер Кинг е хора. Има реклами на Бургер Кинг. Колко ли са им платили на EA Games? Вече няма толкова големи реклами между другото в игрите, смисъл. Но пак... Това все пак е състезателна игра, смисъл. Щом колите са реални, може да си позволите някакви такива други неща, но... Фък реклами. Така. Ами окей, минахме този договор сега. Майче. Майче, ама е трябва ни се обади тази мацката. Аре звънки, бе, свърши договора. Нали ти си ми менеджерката? Какво става? Какво се случва в момента? Я да видиме. А, ето, е това го търсих, бе, хора, ето го. Карлот, нали, за... А, значи... Аха, значи... Performance Shop. Това е било Performance Shop. Демек. Гараж е било... Охо, аз в началото казах, че гараж е синьото. О, боже. Добре, гараж е това. А, това е където си взимаме по-силни части и това е магазина за коли. Само, че трябва да отключим червеното, което е, нали, за paint job и такива работи. Ами, явно просто ще... Взимаме това нещо. И ще имаме просто някакви... Първо ще хапнем едно бургерче в Бургер Кинг. Аре бе, гладен съм, искам бургер. Аре бе! Гледайте, вътре няма нищо. Но това не само като текстура е така. Аре да го минаме това тука. Стане с обиколки, да го минаме ли това? Аре ще го мина, намер откъде да влезна. Ако е. О, кинти! Кинти те в сак, сак, баленс, кинти! Не слушам такива песни, но... Аре го минаме и това. Аре, искам вече нови коли, искам нови коли, искам тунинг. Трябва, by the way, да минаме през магазина за коли, да видим какви са цените и евентуално, ако сме отключили други коли. Охо, то как го засекохме! Даже ни даде точки за това. Братле, don't stay in my way, защото виж какво става. Ай, това не е ли същия мап, бе? Хора, това, ако е същия мап, е така, ще не знам, ще го спи и дъпне или ще го изрежда, смисъл. А, не, по-различен е. По-различен мап е това.
Той е още по-кратък. Или пък не. Да, супер, вижте на мапа колко е кратък мапа. Е така, бам! Мале! Можеше да е по-зле, можеше да е челно. Абе, аз сега осъзнах, че това просто е пред мене с толкова много преднина, бате! Е, тук почнах да усирам яко. Почнах яко да усирам. Усирам нещата! Почнах яко да усирам нещата. Ама няма да се усереме. Ще ги минеме. Е така, защото те се забавят на завоите, а ние взимаме завоите е така с пълна газ. И не се блъскаме! И не се блъскаме! Добре, малко се блъскаме, ама пак взимаме завоите. Братлета... Не, ще го мина това сцена, не ме интересува. Някак. Се бавя го фейл, не е така, просто mad as hell, смисъл. Буквално не рейджвам, не съм човек, който се изнервя. Винаги съм спокоен, обаче. Обаче като съм почнал на печела е така, и то пак като ми изпревари, просто мадвам, е така. Е така, мадвам, братле, смисъл. Ара, бе. Е тук, бам. Много е сега отрани по-силно нитро. Или турбо, нямам идея. Нямам идея. Тука, бе, брат! Пак ли тука? Аре, блъсни се в таксито, бе, брат! Аре, блъсни се в таксито! Не. Тежко пред финиша загубваме. Губиме. Освен ако той не се блъсна някъде. Да. То какво стана, аз се блъснах някъде. Еми, тежко, хора! Втори, май става тегаво. По-скоро не става тегло, трябва да минаме през магазина за тунинг. Е, това става. Добре. Айде, това го оставяме. Окей, ще мина през магазина за коли да видя какво става там. След като може би ще мина някое състезание или... магазинчето за тунинг. Да го чекнеме. Дайте видим дали има нови коли. Колко пари са също така. Йо, дюд, got any details on the rumors of racing in the Beacon Hill area? I hear it's a bunch of newbies with more bank than brains. Should be easy pickings. If you're near, can you check it out and let me know? Thanks. Добре, печатата ми каза, че в този квартал тук, нали, тия състезания са, нали, хората са някакви богаташи с по-хубави коли, обаче са слаби. Така че трябва да ги биеме. Смисъл, слаби, обаче загубихме. Окей, хайде да видим колите. Така, добре. Тия не ни интересуват, тия са ни началните. Е, само това са, няма нови коли. Еми, явно не сме отключили новите. Пък цяло тия са почти същата скорост, това е нашата. Има ли някой с повече? То буквално нашата е най-силната, в смисъл нашата е най-бързата. Примерно тая е бавна, само ето ускорява бързо. Еми да, няма други коли, хора, ама да се махаме от тук. Така. Еми, ще минем още едно състезание. И може да ударим едно тунинг, че ама то къде има тунинг. Тук може да се отбеляза по някакъв начин. В смисъл, перформанс шоп. Майче, чакайте. Може да се чай какво? Така не разбрах, мога ли да отбелязвам? Е, мисля, сложих някакво... А, не, това да го махна от мапа, о боже. Окей. Ами то перформанс шоп е в другия град. Ами... Не знаете ли какво, тунинга ще го оставим за другия епизод, сега просто ще минеме е тоя спринт и мога да ви кажа, че няма да го фелна. Само че трябва им как да се добера до него. А! Къде си минава, бе? Добре! Как си ходи там? А, това е от другия път. Аз сега го видях. Трябва да минеме от тука. О, не! Не, тук в дясно би трябвало да има отбивка. Да, ето го. Добре. А не, кой знае колко. О, тази кола е страшна. Тази кола в лава е много яка.
И цвета особено. Бургер Кинг, искам си бургерите! Окей. Няма нитро. Има нитро, няма нитро. Сори. Използвайте го мъдро. Пате, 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 пате. Е така, е така, е така, е така. Пате, пате, пате. По едно време думата бате ми беше станала доста паразитна дума, често казано. И буквално така се опитвам да спра да казвам бате, защото буквално като съм с приятели, винаги има някаква дума, която просто ми е много, много паразитна. Или ще е бате, е така. Вау, има slow motion на скокчетата. Или ще е примерно думи като смисъл и буква, е така, буквално, примерно буквално също е така. Има някакви паразитни думи, които буквално е така, ги казвам супер много и ще опитвам да спра да ги казвам или да ги заменям с различни думи, ще остава много досадно. Но просто бате е мега паразитната дума, хора. Ако казвате бате постоянно, моля ви спрете. Смисъл. Смисъл е така. Или е така. Е така също е такава дума. Опитвам се да си изчистя речника от такива думи. Толкова много съм почнал да ги повтарям някой, че хората ми го казват, че е супер досадно. Ако гледате старите ми видеа, там просто има много повтарям смисъл. Или ако гледате историите ми, които са от преди една година, просто е така, смисъл през 2 секунди. Смисъл, смисъл, бате, стегни се, е така. Тада, хора, паразитните думи не са много яки, ако ги повтаряте много, така че хубаво. Така да... Лесен начин, по който може да се отървете, ако имате много такива думи, е четене на книги, доста обогатява речника. И минах по мега тъпия заобиколен път, всички ме спревариха. Бате! Е така, бате, верно ли ще ме изпреварите, бе? Да, кола как изчезна, видяхте ли? Оу! Аре, бе, аре, изпревари ги пред финиша, бе! Аре, бе, Лагаров, изпревари го тоя нещастник, бе, братле! Е, не. Майната ти. Е така, майната ти. Цъкаме го от тука. Винаги може да се обърка нещо. Така че, watch out! Добре. И разбира се, има нещо наречено спирачка и намаляне. Което отново не свърши работа. Да го изхъпиме за няколко стотни преднина. И финишираме за 2 минути 13 секунди. Уинер! Просто обичам да ги минаваме така първи, но мраза съм втори. Така, супер. И то май не се бори, ако сте втори тука. Окей. Ами, хора, честно казано, ще спирам този епизод тук, обаче... Знаете ли, ще мина още едно състезание. Някакво късичко, примерно... Чакайте да проверя... ще мина един драк. Ей, тук имаме един драк, който искам да мина. Само трябва да видя как се добереме до него. Хайде, тук в лаби сме там. Така. Бе, не. Така, добре. Его е дракчето. Не чупи парника. Така. Абе, тука може да се мина между другото. Това е много яко, тук е много чил вътре, вау. Окей, нека да минем обаче драг рейсинга. Така, by the way, видях коментар, който ми казва, че не превключвам правилно предавките. Мисля, че трябва като ми изпише. Обаче това с изписването мисля, че беше... Да, трябва на зелено. Уоу, чакайте бе, какво правя? Леле, гръмна двигател, what the fuck. Окей, хора, гръмнахме двигателя. Така, защото обърках копчето. Значи с shift, се сменя тази стъка. Добре. Зелено! Перфект shift, добре. Перфектно превключване на предавките. Зелено! Перфектно отново. Хайде! Дай ми зелена светлина. Зелена светлина! Перфектно! Yes! Абе, тук също има турбо, бе. Охо! Чакай. Добре, тук малко по-рано превключихме. Аре си изсилиме да мога да превключиме. Мале, не мога да превключа на... А, ние сме на пета, бе, what the fuck. Аз... Не, много е трудно. Много трудно се управлява на драк, между другото. Така. Шеста скорост нямаме.
Окей, двигател има шанс да гръмне, трябва да намаля малко. Това там червеното дете се зарежда в лава, ако се заради просто двигателя. Blow up-ва. И побеждаваме. 4-4 секунди. Добре, това беше бързо драг състезание, само не крашвай. Е така, не крашвай за края на видеото. Добре, че има сейф между другото преди зареждането, защото то крашва на зареждането и така сейф е играта. Добре, не крашвай. Окей. Добре, ами хора, няма с това видео да ви хареса. Ако имате някакви препоръки, ми кажете ли някакви неща, които изпускам, гледам коментарите. Така че, да, също така, това пъче е много яко. Уау, това пъче е много яко. Ето какво е тесно и спокойно. Така някакви дървета, някакви такива хращчета, както счита. Мега готиното. Ами, както казах, спирам този епизод тук, надявам се да ви е харесал. Пишете някакви, дори някаква тема напишете в коментарите и харесайте коментара, за да видя, ако искате да говоря за това нещо, в смисъл, защото като се състезаваме по много време, просто е така, като има ново състезание, някакво толкова да говоря, както виждате. Мислих теми за, нали, къв чай пия. Не знам, това може да ви е интересно, обичам да говоря разнообразни неща, така че най-вероятно в тази поредица такива неща ще говоря от време на време. И да, както ви казах, може да напишете коментар, за пети път ви го казвам, така че. До следващия път, както винаги хора, peace out и до следващия път, вече доста ми се спи така.